Здравейте, приятели! Аз съм Криси и в днешното видео ще наредя това купче на Рубик, но въртейки само по два реда. Преди около 2 седмици направих ето това предизвикателство, в което редях две купчета на Рубик едновременно. Вие страшно много харесахте това видео и ме помолихте да правя малко по-често видеа с предизвикателства и затова днешното видео е точно такова. Идеята на днешното предизвикателство е да наредя това купче, само че въртейки винаги по два реда. Тоест, ако искам да завъртя, например, този ред, ще трябва да завъртя тези два реда, така че този ред да пасне точно на мястото, на което го искам. Виждала съм някои чуждестранни ютубъри да пробват това предизвикателство, но лично аз никога не съм и нещото, което ме притеснява най-много е как накрая ще правя формулите, въртейки само по два реда. Наистина нямам представа как ще си го представя или как изобщо ще помня кое движение е наред. Това може би ще ми бъде най-трудната част от това нареждане, или поне така си мисля. Естествено, обаче би било доста по-интересно, ако си засичам време, затова съм си взела и таймера. И сега ще разбъркаме това купче и ще направя първият си опит да наредя купчето на Рубик, използвайки само по два реда. Предизвикам ви и вие да го опитате и да ми напишете в коментарите как сте се справили. Сега купчето вече е разбъркано, имам 15 секунди, разбира се, да го огледам, ако говорим по официални правила. И сега мога направо да започна. 3, 2, 1, старт. Първо ще вдигна тези два реда, така че да сложа тези. И сега ще завъртя така. Сега така. Защо ми е толкова объркващо? Ето тези два реда. И тези два реда и сложих три парченца от кръста. Аз докато се обяснявам си губя времето, но така и така. И кръста ни е готов, само трябва да го наместя. Ето така, окей, добре. Сега F2L, което няма да бъде никак лесно. Значи трябва тези две парченца искам да направя, ще разделя така. Как да кача това? Това за някои хора ще бъде по-лесно, които използват доста повече такива движения по време на нарежданията. На мен не ми е лесно, объркващо ми е. Така. Сега ако завъртя така. Окей, супер! Добре, вече имаме две двойки от F2L-а сложени и сега продължаваме с третата. Добре, сложих и третата двойка и ми остава последната. Ето тук се намира. Така. Сега ще завъртя това два пъти. И сега тези два реда така. Окей. И сега това го завъртаме от тази страна. Правим ето така. Така. И така. И, ох, F2L е готов. Сега обаче най-трудната част. Как ще направя за Бога формули? Това, което мисля, е отново да процедирам с някакви начинаещи, защото поне с тях едва ли ще се объркам. Но дори с начинаещи не знам как ще го направя. Сега първо да видим с начинаещи. Тези две парченца, ако гледаме по начинаещият метод, са ми на мястото и трябва да намеся тези двете. Което означава, че сега трябва да направя формула, която не знам как ще направя. Значи ще завъртя тези два реда нагоре. И сега трябва да завъртим този ред два пъти, което може би така. Но не знам какво се получава така. Как да го направя? Добре, много съм объркана. Тук трябва този ред да се завърти два пъти. Аз мога да завъртя тези два реда два пъти, обаче... Добре, просто завъртях два пъти реда и обърнах отново към зеленото. Може би това е начина, не знам. Получи се, получи. Аз защо толкова време загубих? Това е бил начина. Сега да видим. Това си на место, това си на место. Но сега ако начинам, ще ме трябва да направя една формула с средния ред. Средния ред, добре. Сваряме тези два реда. И тези два реда. Така ли? Въртим един път. Завъртам така. Сваляме. Мамка, май обърках нещо. Не. Ето тук трябва да завъртя един път. Качваме. Качваме.
Добре, сега трябва да направим същата формула още веднъж, а вече сме на почти 8 минути, това време ще бъде ужасно, но все пак това ми е първи опит и в момента още загрявам, така че... Буквално обърках формулата. Спрях таймера, защото буквално ще стигне до 10 минути и ще спре да отброява време, а тук обърках и формулата и може би ще ми отнеме още сигурно 5 минути. Так, и понеже чак сега загрях какво трябва да направя, предлагам да направя втори опит и този път искам да го направя за под 5 минути да наредя цялото купче, защото мисля, че вече му сланах цаката, няма да губя толкова време в излишни обърквания. Обърках се тотално с това нареждане, беше пълен провал първото ми нареждане, но ще развъркам купчето отново и ще направим второ. Искам да знаете, че това предизвикателство никак не е лесно, може би е доста по-лесно да наредите първите два реда, но после формулите са изключително трудни. Мисля, че поне вече ги схванах и сега при втория ми опит, надявам се той поне да бъде успешен. Нека да започваме. И тук още наредих кръста доста по-бързо от миналия път. О, тук имаме чудесна двойка, добре. Добре, сложих я. Малко бавно, но... Какво да се прави? Защо е толкова трудно? И добре, най-накрая направихме вече и последната двойка от FTL-а. Вече отиваме към последния ред, което е най-трудното нещо. Те два пърчета са си на местата, тези ще ги разменяме с формула. Сваляме този ред. Въртим два пъти. Добре, този път направих формулата доста по-лесно. Сега обаче идва най-трудната за мен, тази при която трябва да въртя средните редове. Нека да не я объркам този път. Свалям тези два реда, свалям тези два реда. Въртим на тук. Качвам ги, качвам тези. Отново въртим така. Добре, супер, направихме един път, но със съжаление трябва да повторя още веднъж, дано не объркам сега. Сваляме. Въртим. Качваме. Yes, направихме най-накрая кръста, сега ми остават ето тези ъгълчета. Сега формулата не я обърква и просто криси. Просто това, ако трябваше да го правя с OOL и PLL, нямаше никакъв шанс. Добре, че реших да го правя с начинаещите формули. Добре, още веднъж да направим същата формула. Добре, направиха сега. Защо най-гадният случай? Тази формула беше доста трудна, трябва да я направя сигурно поне още един или два пъти, даже да не и три пъти. Ужас. Добре, супер, и сега за последен път ето тук ще я направя, защото знам, че тук ще се нареди. И е,
наредих за 7 минути и това не знам колко секунди тук. 5, 7 минути, 5 секунди ли са това? 7 минути и до това ме устройва чудесно. Ако щете ми вярвайте, спотих се. Най-трудното нещо ми беше, понеже когато искам да свърля, да кажем, този ред, аз трябва да вдигна тези два реда нагоре и някак си представя как ще застане самият ред пред мен. Ориентацията като цяло доста ми беше трудно. Знам, че има някои хора, както казах, които редят доста често, използвайки тези white движения, както се наричат на английски, но аз честно казвам, много рядко ги използвам. За мен това беше доста трудно предизвикателство, но мисля да пробваме само още веднъж и да видим дали мога да победя това време. След като имахме един неуспешен опит, в който с таймера ми щеше да спре да записва и още нямаше да бъда наредила купчето, и след като вече направихме един успешен опит, при който наредих купчето за 7 минути, сега ще направим трети и последен опит, в който се надявам, че ще победя времето си от 7 минути и ще направя някакъв рекорд. А вие не забравяйте да пробвате това предизвикателство и да ми напишете в коментарите как сте се справили и за какво време. Ще ми бъде интересно, защото съм сигурна, че това за някой може би ще бъде по-лесно, отколкото е за мен. Оглеждам го само набързо. 3, 2, 1, старт. Така. Бързо да си победя времето. Така и... Кръстът ми е готов, това е най-бързото ми правене на кръстото сега. Може да ви изглежда понякога, че въртя само един ред, но буквално въртя всеки път по два реда. Колкото и да е странно да изглежда. Чакайте сега това как да го направя. Така. Така. И слагаме. Супер. Пак се обърках. Загубих си всичко, цялата предина, която имах от обърквания. Как да ги разделя тези парчета? Окей, добре, сега сме до последния ред. Отново ще ползвам начинащи формули, няма как. Това ми е най-бързото правене на формула някога. Сега отново тази, която мразя. Така. Отбързане, да само да не я объркаме. Yes, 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 добре, супер. И сега. Добре, и... О, супер! Само да не ги объркам. Въртя два пъти. Качваме това. Въртим един път, обаче никога... Ало! Приятели, буквално докато редях, ми звънна телефона, бях толкова добре с времето. Това не беше честно, наистина не беше честно. Това беше най-лошия момент, в който можеше да ми звънне телефона. Най-лошия момент, бях толкова напред с времето. Пак ли тази ситуация? Само не ми кажа, че обърках. Окей, ще го оправя. Добре, слава богу, ще бях объркал. Yes! 4 минути и 28 секунди. Ако не ми беше звъннал телефона, може би времето ще да бъде около 4 минути и 15 секунди. Не знам колко време отделих да говоря. Но като цяло съм страшно доволна с това време. Това беше най-бързото ми нареждане. Може би даже ако пробвам това предизвикателство още няколко пъти, ще свикна още по-добре. Горе-долу разбрах как става с формулите и се справих за доста прилично време. Не забравяйте и вие да пробвате това предизвикателство. Супер интересно, малко е объркващо, но съм сигурна, че ще ви хареса да го пробвате. И не забравяйте да си засечете време и да ми напишете като коментар за колко време сте успели да наредите вашето купче. Силно се надявам видеото да ви е било интересно и разбира се да ви е харесало. Ако е било така, може не забравяйте да ми го покажете, като оставите по един палец нагоре и като се абонирате за този канал с камбанката. Това беше всичко за днес. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.